Понякога най-голямата промяна започва с най-простия въпрос: какво ако? Всички сме виждали как животните се нуждаят не само от храна, но и много повече. В колко зададем къщичка за размяна на консумативи за животни? В нея ще се съхраняват много принадлежности, необходими за нашите малки приятели. Може ли да дадете малко повече информация относно идеята? Това е една специална къщичка, в която всеки може да оставя играчки, дрежки и други консумативи. Това ще бъде място за помощ и съпричастност, една платформа за споделяне. Как ще гарантираме на хората, че няма да злоупотребят с нашата къщичка? От моят личен опит знам, че не всички са с чисти намерения и добри сърца. Как ще процедираме, ако някой вземе нещо без да остави? Справо се тревожиш, но аз предлагам да направим така, както смятаме за редно и да изпълним с нашата инициатива. Нечестни прояви винаги ще има, но това не е пречка, която да ни спре, а просто едно малко житейско предизвикателство. Виждам, че сте много мотивирани. Къде мислите да поставим нашето бижу? Предлагам да я сложим на централно място, за да могат да се включат повече хора в нашето плодородно дело. Къщичката ще бъде изработена от дърводелци доброволци. Ние ще купим материалите и ще се погрижим да я снабдим с консумативи за размяна. Ще работим за това къщичката да стане място, на което да се събират собственици на домашни любимци. Всички членове от нашия клуб ще се включат и ще поканим собствениците на откриване на къщичка на приятелството. Къщичката на приятелството предлага уникално решение за стопаните на домашни любимци, които искат да осигурят разнообразие и качество на продуктите, които използват, без да се налага да купуват нови вещи всеки път. Това е не само удобен начин за спестяване, но и възможност за изграждане на социални връзки сред собственици на животни. Идеята за мен също така е стъпка към устойчивото използване на ресурси и намаляване на отпадъците, което е в съответствие с глобалните усилия за опазване на околната среда. Със своето иновативно и практично решение, къщичката на приятелството може да стане ценен елемент в ежедневието на много хора и техните питомци. Чрез нашите добри постъпки ще създадем едно по-добро място за живеене. Един приветлив град, който да бъде изпълнен с добронамерени действия, съпричастност и истинска любов към тези, които не могат да говорят.